Коледа е, много се радвам и ще ви покажем дядо Коледа какво писмо е докарал. И ето го писмото вътре и ето го. Сега ще ви покажа какво пише. Мило мое детенце, благодаря ти, че ми пишеш точно ти, защото заедно с теб ще направим тази Коледа да бъде най-магичната дълго сега. Снежанка, заедно с джуджетата, които ми помагат, ще прочетат твоето писмо и ще го препоръчат. Дори и след новогодишните празници, защото милите и чисти думи на едно дете не трябва да се забравят. Благодаря ти за всяка добрина, която си направила през годината, както и за всяка хубава мисъл за хората около теб и по света. А сега, мило дете, ще ти издам една тайна. Не е нужно тя да бъде пазена. Можеш да я споделиш с всеки, когато смяташ за свой приятел. Това е тайната на дядо на Коледа. Всяка Коледа е възможна благодарение на теб и на всички деца по света, които принасят доброто в сърцата ни, вярата в чудесата. Коледа се празнува само 3 дни в годината, но във всеки ден от живота на духът и се усеща грижата ни за всеки, когото обичаме и с вниманието, с което го даряваме. Както ти обещах, заедно ще направим тази Коледа най-прекрасната и най-вълшебната. Защото освен подаръците, които ще получиш, вече знаеш тайната, ти вече си носител на духа на Коледа. Тя е възможна благодарение на теб и доброто, което носиш в сърцето си. Мило мое дете, ти заедно с другите деца сте чудото на Коледа. Прегръщам те и те обичам. Дядо Коледа. Много се радвам и ще ви покажа подаръците ми за дядо Коледа. Добре, взимам подаръците, като вие не знаете какво имам. И ще ви покажа подарък. И първото е този микрофон. Ето, чуйте. Включва се към моят телефон. Ето, вижте. И добре. И имам ето това венче на английската азбука и този кашон с някакви играчки. Ето това. Ще ви кажа какво е. Това е истинско. И тук си слагаш маникюрите и си правиш маникюри. Това, тези стикерчета си слагаш вътре на маникюрите, на пръстите. Тук. Ето тези си ги слагаш, тези си ги слагаш на ногтите, да не ти се цапат маникюрите. Ногтите. Тук синьо, тук розово. И сега ще ви кажа ето тези какво. Това се слагаш тук на ногтите. Да. А пък това сега ще ви кажа какво е това. Това да ви кажа какво е. Това, тук си правиш ногтите. Да ви покажа ли новите ми маникюри от това кашонче. 3, 2, 1. Та-дам! Жълти маникюри. Ето. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето 10 са ми пръстите, само с жълти и с цветове, с тези
стикери. Разлика е с тези стикери и с тези. От тези съм използвала само 2, а от тези 100 000. Добре. Лаковете ми ги няма. Сложих си ги часа. Сега ще ви покажем и лаковете ми. В този кашон ги сложих вече. Тук не ми трябва вода. Гланц имам. Този гланц е от... имахме томбола и спечелих ето този гланц. Ето, вижте този гланц. И с айскрим. И ето тези две. Паднаха. И ето ги лаковете. Жълто, оранжево, бяло, светло оранжево и зелен. И това червило. Сега ще се червирам. Да видите каква ще съм красива. Чакайте. 3. Сега ще се червирам. Красива ли съм? И обиците ми. И довиждане! Ако ви харесва, напишете камбанка и чао!